Искам в този кратък клип, нали, много нарочно не си давам лицето заради личната ми безопасност, да кажа какво става, когато претърпите катастрофа от украински граждани. Значи в моя случай са западноукраински граждани. Даже аз не ги наричам граждани, това са паравоенни. Че удареха както карах на магистралата, ударена отзаде в чувства силен удар, изхвърли буса и го завлече в мантинелата. И какво стана? Уби баща ми. И аз съм тежко ранен. Нали, тежко ранен. Сега се поуправях малко, но какво става с застраховките? Значи Евросъюза и НАТО пуснаха паравоенни, въобще военни в Европейския съюз да се разкарват, да беззаконничат, естествено, защото има кой да ги защитава, също тези, които са ги пуснали, естествено. Какво става с катастрофата сега? Следайте с здравните, не с здравните, с автомобилните застраховки, гражданска и така нататък. И зелени карти, червени карти, сини карти. Какво става? Просто фалшификации и как европейските власти, нали, за бъдеще ще обясня. За сега не си давам лицето, нали, много така клипа е смачкан, надолу само съм пуснал, нали, камерата, неща да ми дава лицето. Както каза, за моята лична безопасност, понеже съм ми заплашван от там, от Чехия, от правителството им, не от кой да е, предишното правителство на Петър Фила, който, нали, заедно с президента им Петър Павел имаха, нали, такава, се казваш това, помощ на Украина за производство на снаряди, там военни бази правяха да ги обучават, така нататък. Какво става сега с застраховката? Че на същия ден някой му е изкарал на господин украинеца паравоенния, те бяха двама фактически, не един. Един е скрит, въобще не съществува, ясно кой го изкрил. Тия, които дойдеха, уж да ме спасят, те не ме спасиха, направо отвлякаха, но и за по-нататък ще говоря. Цел да ни заснема отзаде какви надписи има на буса и да ни заснема тия какви са. За страховката, че е изкарана на същия ден, същия час. Зелена карта, там някъде в Украина, нали, има застраховка, ето. Обаче, нали, първият адвокат в България се опита да излъжи брутално с пълномощното, нали, накарана да подпишем. Вика, ела, тук ще подпишеш. Аз, нали, не съм добре, баща ми убит, в шок съм, от сътресения от удар, разместени, прешлени, пукнати. И дяволите в България, другите дяволи, защото, нали, единият дявол там от Украина, от Чехия, едните дяволи, другите се опитват да ме излъжи, като каза, дай да подпишем много тук да заверим много документи в нотарията, а то се оказа после генерално пълномощно, че съм заверил, без да знам, аз се надявам на адвокатите. Нали съм ги да защитават нашите интереси. И така, както е, втория адвокат, аз се усетях на време, прекратихме го това нещо, това пълномощно, чрез наказателен съдия. И какво става с застрахователя? Значи, лутахме се да разберем първия 2-3 месеца, да разберем кой направил първия адвокат измамника, той купува земи, много явно с одеги има тия пари, не знам, има цяла България земи, големи складове, огромни. И така, но с този адвокат какво става? Питаем насама там и, нали, дали на базата и те казаха, че, нали, е запитал, нали, този адвокат, като се надял, нали, че ще му дадат парите набързо и той ще не даде колкото иска, нали. Той ще прецени колко да даде този адвоката, където се опитал да не излъжи с генералното пълномощие. Фактически бяха двама, обаче аз мисля, че само един пълномощното е направил той е пълномощно без да знам на друг адвокат. И така, и стигаме до после, като разбрахме кой е направил България този адвоката, нали, предния, пращаме към украинеца, запитване, украинската компания. Какво става? Пращаш запитване. Отговор никакъв. 7 месеца никакъв отговор. Значи какви... Компанията съществува, украинската, нали, на теория, нали, тя съществува.
Обаче на практика няма такава компания. Нито отговаря на имейли, названия, нито иначе. Тя си, нали, за по-нататък ще говорим дали нарочно съм ударен с от тия паравоенни украински, които ударя на бухчето, хубаво беше написано всичко. Видях го, нали, откъде го видях, по-нататък ще ви разкажа също. Къде разбрах. До ден днес не са ми казали чешките власти от преди, нали, които бяха на Петър Фила, сега, нали, Бабиш, предишните бяха на Петър Фила и който ги подкрепеше президента им Петър Павел още стои. Те до ден днес не са казали какви са тия украинчета и скриха тая втория според мен най-главният виновник за убийството на баща ми. И по-натък ще разкажа и за мен какво е станало и т.н. Дали нарочно, според мен, дали не е така. И до ден днескашен от украинците няма никъде. Нищо няма отговор. Как? Защо Евросъюза, нали, тук става въпрос, Евросъюза ги пуска в Европа да се разкарат без да има гаранционни фондове, които да гарантират за тях тук. В Европа, че ако стане нещо, ние ще може да стърсим ощетените хора, които сме ощетени, уби от баща ми. Мен ме нараняват много тежко, дясната ми ръка не е добре, въобще дясната им част, гърдите, гърба. Това се чувствам зле, независимо, че полуминам, но обаче не се чувствам добре, не съм работоспособен напълно. Тая работа тях не ги интересува. Важното тяната работа да върви. Нали, коалиция на желаящи да правят оръжия за Украина, снаряди, многомилиардни там помощи и стотици, обаче за мен няма никой, всеки игнорира. В България, като се върнах от Чехия от болницата, нали, взеха ма хора от България. Тук взеха ма, дойде и се звъня до Министерството на външните работи. Казва, да, това е частна работа. Значи, това е частна работа да се разправя с паравоенни, пуснати от Евросъюза в Европа да се разкарат, да правят каквото искат. И на българските медии звънях, нали, просто да кажа какво е станало. Нали, нямаше да казвам имената на тия, дето ги пише там, дето са ми ги дали. Аз не вярвам, че са тия имена истински, нали, името му не е това. Всичко е сфабрикувано, манипулирано от тяхните власти, чешките, предишните на Петър Фила. И иска да кажа какво е, що е. Звъннах в БНТ, тя една тук трябва полицията да разреши тогава. Обясних, нали, че катастрофа в Чехия. Ясно ми никой, като кажеш украинци, кой са как. Значи, за тях или добро трябва да се говори, или нищо. И то западно украинци, не тия там от източната част. От юго-источната. Западно украинци. Той са, как? Пак аз кой съм един буклук българен, все пак. Кой се занимават? Пък и без това сигурно не наискаха много. В Германия, въобще в Европа не наискат. Те е нужна територията на България. Българите не сме важни. И до ден днеска ще няма и никъде няма къде да да се оплачеш срещу тия застрахователи. Камо е застраховател? Се обръщам, той каза, не, ти имаш тая каско, нали, половино, не цяло каско, как се казваш на български. Там на немски е цяло каско, на български е частично каско, нали. Не покривало, не знам кой ми хубаво ми, задължителната гражданска отговорност. Как няма да покрие, след като от срещната страна няма никой. От срещната страна никой няма. Значи в Германия има, аз съм с немски номера, идвам си от Германия, минавам през Чехия. Значи в Германия има бюджет, фонд, който е създаден точно за такива, ако няма тия гражданска отговорност. Обаче сега тия, за да не са бъркат в джоба чехите, да искаме от техния гаранционен фонд, нали, те са му направили служби, защото няма как да ти изкарат точно на катастрофата на часа, на същия ден и на същия час зелена карта, значи вечерта 7:20. Няма как да стане. Някой му е изкарал. Ако бях аз до същия час съм в затвора, не се знае дали виновника, дали в затвора, нищо. А Чехия се страхува да отида, пък и няма финансови възможности, но най-важното се страхува да отида, защото там пълно с такива. Имат военни бази, там натовски ги обучават тия, нали, на украинци да воюват там за техните интереси и така нататък. И най-важно, че за тях аз не съм интересен, нали, как ще се лекувам, как ще живея, че не ми е добре и нататък. Трябва да ида в Германия да му обясня какво е станало, те пък там ще се заедат, там пак трябва да искам друг адвокат да може да се бори за моите права, да взема някаква частична пенсия, нали, и той става с много пари.
да наемеш тези адвокати да се борят за твоите интереси. До ден днескашен повече от година, нито една стотинка не са ни изплатили. Ето какво върши европейската политика. Говорят за права на човека. Те са всичко такива гнусни, такива отвратителни, демагогски, лицемерни приказки. Правата на човека, европейски ценности, не знам какви. Всичко лъжи. Има само ценности и права за определени хора. Както съм бил в Германия, знам кои са. Нали, там ще разказвам за по-нататък. Всичко се следи, какво говорим, какво пишем и така нататък. Кои са европейските ценности и свободи. Тамта демокрация. Вкарват ги те да не избиват и си правят каквото си искат. Знае, че нямаме държава, България няма кой на защити. Министерството ти казва на външните работи, той е частна работа. Как ще е частна вкарани война, аз да нямам частна армия да отивам да се оправя с тях. Убили са баща ми. Трябва да имам частна армия, флот, самолети, ракети, тогава да се оправим частна работа. Иначе не става. Те ти казва, има война, като има война, не ти ги пуска. Като има военни, че като лизат тук, ще ги задължавате да се застраховат в функциониращи компании, които са в Евросъюза. Да има тук представителство, има между другото тая компания представителство, General, писах ми на втория адвокат, писах им, обадяха след месец и половина, искаха снимки. Много интересно тия снимки, що им са, като знаят, че аз съм мусин и така нататък, за обезщетенията и за мен ми за буса, що там какви снимки. За буса никакви снимки, за да ми изплатят буса. До тя не искаше нищо, но какво става? Снимки там, акта за какво беше? Тия работи, акта за раждане и за гражданския брак между майка ми и него. Обаче е много интересно, защо им трябваха снимките. Това е много важно. Аз долу-горе се сещам за какво са и ние ги изпратяхме. Дълго се бавихме месец и половина там психиатър, че тежки, че тежко го преживявам това и т.н. Също се прати това нещо и майка ми също тежко го преживява да получим душевни и така нататък, но обаче искаха снимки там тия работи на 15 ги пусна адвоката, значи те ги искаха някъде 2 септември и някъде 13 не 2 и адвоката мисля, че беше на 6 ме уведоми и почнах от понеделник някъде от 10 септември съм почнал да събирам работи там всичко и ги изпратяхме. И той ги пусна някъде към 12 или 13 септември, някъде беше 13 септември, моят адвокат. И от тогава, не 13, беше 13 октомври, мисля, че. 13 октомври ли беше някъде, не мога точно да сети. Прати ги тогава, всичките работи. И от тогава един път се обади, там някаква, чрез имейл. Казала, че ще трябва да разгледа доктора, да види какво да разглежда, не знам. Това е било към края на октомври. От тогава нищо. Адвоката ми е писал 3 пътя имейл, запитвани какво става, няма нищо. До тук с така наречените, как да кажа, така наречените европейски правила, спрямо тия украинци, където са ги пуснали без застраховки, в реално функциониращи компании, които да нямаме право, адвоката каза, нямаме право да ги съдим. Значи те ако не решат да плати представителя на Чехия, който е General, ние нямаме право да ги съдим. Разбирате, те си правят просто гаргара. Те знаят и нещо тия, които са направили тия, може се каже, фалшиви застраховки на украиница. Те знаят всичко е обмислено, както каза Дениски от чешкия фонд, гаранционен, колко и без зелена карта. Но това е много интересно, защо на същата дата, когато и на същия час той му изкарна зелената карта. Това е много интересно. И Европейския съюз се интересува единствено от интересите си политически, там НАТО, Евросъюза, там Северна Америка, тя ги интересуват техните интереси. А нашите на обикновените бедни хора, тях тая работа не ги интересува, че
Тия военни деца са ги вкарали, ще ударят някой, ще убие, че няма страховки, че тия хората къде ще вземат обещания. Тая работа тях въобще не ги интересува. Напротив, може би се радват в случай, че аз съм българин. Колкото по-малко българи остават, толкова по-добре за тях. България ще се освобождава за тях, нали? Те да дойдат тук да са за нови свободни земи и те да се извършват тяхната политика, както те виждат според тяхните виждания, правилната, нали, според тяхните на правила, нали, те ще управляват тая територия. И така, нека ето едно запитване, и другото, звъня скоро на президентството е там, нали, добре се отнеси секретарка или ние знам какво, казва, президента няма правомощие, разбирам го, той наистина няма правомощие, пък и да има никой няма да се опълчи на големия, на един силния, на един НАТО, Евросъюза и така нататък, Западна Украина там. И са за тях златото, нали, защото воюват там срещу Русия. На тях им трябва такива хора. И просто не знам. Потрошен бус, той за толкова години съм работил в Германия, така. Ето да знаете, пазете се като видите на украински автомобили, внимавайте в какви държави има най-много украинци, пазете се, не влизайте, защото ходят без граждански и после няма на кой да се оплачете в целия Евросъюз. Така, довиждане.